Здравейте на всички и добре дошли в първият матч, който ще бъде от мейджора в Охайо, MLG Columbus. О, доста съм развълнуван, защото това ще бъде първата CSGO Pro игра, която ще коментирам ever. В момента гледам на живо, ще го кача после в YouTube. Вие ще гледате отстрани, има и разни пичове, които явно пише някакви работи в чата, които не знам как да ги махна, но голяма работа. NiP срещу Flipside Tactics. Ако се чуете защо NiP играят с Thread, който им е новият треньор от 2016-та. Както знаете, турнира е в Америка, а Пит няма виза и не може просто да отида в Америка. И затова менеджерите на NiP се опитат да му извадат виза, а през това време треньора на NiP ще го замества. Надяваме се Пит скоро да пристигне в щатите и да започне да играе. Пистол рунда е това в момента. Виждате, че NiP ще играят за сайда, бомбата все пак е там. Успяха да заложат. Точно преди началото на този матч имаше клипче на Фрайберг. Колко мазен хедшот с глока. Бондик обаче все още играе на форклифт. Доста близко е до екшена. Влиза навътре да видим. Бондик срещу Фрайберг. Колко пропусти куршуми, нож едно в едно. Бондик успя да го вземе. Сега всичко зависи от Форест, който не успя да убие шара. Първи рунд за флипсайд. И нямам никаква идея как да се махне чата тук, защото... Да, наистина нямам никаква идея как да се махне чата. Няма ли чат? Хайде, хът. Едно. Оп. Това не работи явно. Окей. Добре, ще го гледам явно с олигофрените отстрани, които са българи и коментират. Виждате, че и дропове има. Всякакви други работи има. Интересно ми е как NiP ще се представя с новим треньор Thread. Той всъщност преди беше доста добър играч. Ако сте гледали 1.6, ако сте гледали, имало и няколко матча на CSGO. За Team Acer, заедно с Crystal от Маус, който в момента, ако не се лъжа, бяха в един отбор. Много добър в стратегиите е Thread, още от едно време. Така че може би NiP очаквам да имат такива по-интересни тактики тези игри. Виждам сега еко ръш на Бето, леко са си купили пистолети все пак. Обаче сега сам е шара на сайда, не, сам вече има подкрепа от World Edit, който е горе. Доста клин го взимат всъщност рунда в флипсайд, все пак еко. Две на нула. Виждате, че напикам предикшените, 96% от хората са заложили на NiP, докато само 4% са заложили на флипсайд. Което е малко странно. Като имаме преди, че NiP играят с резерва, т.е. с треньора им. И флипсайд не са чак толкова отбор за подценяване. Ето, че NiP обаче имаха, нали, бомб плант и сега вече са купили, както виждате, няма чак толкова много гранати. Thread е с повече гранати. Не знам дали сте виждали игрите на кеш на Thread. Особено имаше една конкретно, която целият отбор, Team Acer, метнаха 5 молотовки на А-сайда и избиха всички, успяха да влезнат без проблеми. Надявам се NiP да покажат някакви интересни неща, все пак Thread е в техния отбор в момента. Бондик взима opening kill за този рунд. Форест е мъртъв вече. Виждате, че NiP играят доста бавно този рунд. Чакат някаква грешка да направят флипсайд, но флипсайд играят и те доста пасивно. Да не се окаже само да играят като Нави на крафа, да останат 10 секунди и тогава да залагат. О, ето че има full smoke на мидъл. NiP ще вземат контрол на мидъл най-вероятно. World Edit обаче е там с МК. Все още не е взел АВП. Не е дошло времето. Get Right също чака някой да пикне. О,
просто какъв тайминг, точно как на време застана. Ще за малко да умре от шара, от Бонди по-скоро. Бонди обаче взима кила. Трети екзист отварят сайда. По-скоро килът на екзист мисля, че беше някъде около мидъл. Двамата обаче сега са на малко кръв. World Edit. World Edit срещу екзист. И да, свърши времето. Очакваше се нещо такова да се случи, след като играта е толкова бавна. Все пак браво на Flipside, поздравления, бяха доста търпеливи. Като цяло те са играли в доста от мейджорите. Маркелов бих казал, че играл в, ако не се лъжа, в почти, може би във всеки мейджор, не само като в Flipside, но и в Hellraisers и в другите отбори. Но рядко неговите отбори излизат от групите, даже Flipside никога не са излизали от групите на мейджор. Ще видим дали сега това ще се промени, макар че в тази група наистина е доста, доста трудно ще им бъде, защото NiP са в тази група, също и Luminosity. Така че те са фаворитите. Шара отвори играта отново. NiP обаче са форс, нали, няма да позволят още няколко рунда да вземат играчите от Flipside. Изравниха поне 4 на 4 в момента. Което е добре, сега имат време да бекнат назад и да преценят къде да атакуват. World Edit естествено ни оглушава с този спрей. Ента не знам защо гледаме World Edit, но екшенът въобще няма да е там. Играчите на NiP са се подготвили за мидъл. Но не, връщат всъщност. О, ето сега ще стане интересно. 3 в 4. Get right и Forest просто седят на мидъл и чакат. Охо, тук вече инфото е дадено от World Edit и се знае, че се играе на B. Да видим дали обаче ще могат да ротейтнат играчите на Flipside на време. Маркелов с първият кил. Сега само трето става. И 4 на 0 за Flipside Tactics. Доста клин рундове, като се замисля. Ако мога естествено да видя... да, ето. Също си нищо не мога видя. Как си... това ли беше? Това беше, което ми трябва? Не, не ми е това, което ми трябва, но... няма значение. Защото сега ще има пауза. Не знам защо. Интересно. Тогава ще паузираме клипчето, за да се върнем след паузата. Окей, връщаме се. Имаше кратка пауза, не знам защо. И сега продължаваме. NiP отново ще играят горе-долу еко. Макар че имат няколко армора, няколко смокчета, флашки. Интересно ще бъде сега какво ще се случи. Дали ще видим NiP Magic тази игра? Ще бъде доста голям апсет всъщност, ако Flipside успеят да спечеля срещу NiP. Отново чакат. Flipside просто играят пасивно. Много добре в този случай. Но ако NiP започнат да играят както играят по принцип, с техните агресивни пушове, техните пикове и ентрита, тогава вече играта ще загрубе и Flipside наистина доста ще го ядат. Сега обаче 3 в 3 някакси се получи. World Edit. О, на малко кръв е обаче и трет, той е само на 2 кръв. Фрайбрек е останал жив. Фрайбрек успява да вземе кил обаче. Оу! Фрайбрек наистина направи доста важни килове. Да видим сега дали трет ще успее да вземе рунда срещу Шара. Оооо! На 2 кръв. Шара въобще нямаше никаква идея откъде играе трет. Ето сега вече започва да загрубява играта, защото ако NiP хванат още 1-2 рунда, продължава... чакай сега.
А, ето го, махнахме го чата, бе. Вече няма да гледаме българите. Перфектно. Радвам се. Добре. Няма чат, няма разсейване, няма псувни. Мога спокойно да се концентрирам без да псувам хората, които... Обаче сега пък не виждам... Сега пък не виждам мерника, това е проблема. Това също много ме дразни. Е, явно ще гледаме чата все пак. Трябва да видим, да виждаме мерника. Няма друг вариант. Бесайда е почти отворен за бизнес, но не също въобще не е. Вече има ротейт. Макар че само ротейдите на сайда в момента. Ние сега ще влезнат със всичка сила. О, този флаш не се получи. И ротейдите успява да вземе един кил. 3 в 2, а бомбата е долу на земята. Бондикс е невероятен спрей. Вижте как просто цялата игра се обърна тук, що и Форест е абсолютно сам. Само обаче успя да убие Блейд и сега е едно в едно срещу Бондик. 49 секунди на таймера. Има много време. Бондик обаче ще играе от съвсем друг ъгъл най-вероятно. Ще се опита да надиграе Форест. Нещо, което не е чак толкова лесно. Вижте как и двамата се чакат. Не знам дали Бондик има идея, че Форест стои въгъла на сайда и го чака. Дали си мисли, че отишъл към А. Може би за това не бърза за никъде. О, ето сега вече знае за какво става въпрос. Вече почти може да се каже, че си е влезнал в къщи. О, обаче Форест с какъв хедшот! Вау! Това не го очаквахме. Може да виждаме X-Ray контрола? Да, благодаря ви. Окей. 4 на 2. Ни успяха да хванат 2 рунда. И сега ще видим еко от страна на Flipside. Интересно ми е Тред какво ще покаже през цялата игра. От много време съм искал да го гледам как играе. И в момента знам, че коментирам като коментатор от нова телевизия, който коментира мачовете, ама все едно, бе. А група. Сега разбирам, що коментират така коментаторите, когато коментират някакъв матч, защото са олигофрени като мен. О, дъбъл гранейт, обаче нямаше никой на тази позиция. И... Молотов. Но пак нямаше никой на позицията. Стака в момента около Б сайт, така че ако НИП се опитат да тръгнат към Б, мисля, че много лошо ще се получи, защото има един в чекърс, един в вента, който стои. Всички са много клоус в момента от флип сайт. Добре, ще си използват пистолетите. Им сега гет райт. Трябва да взема един кило, че ето виждате просто как бяха застанали и тримата, така че ако... случайно един от тях умре веднага да може да се получи рефрак. Бондик успява да вземе МП7-цата на GetRight. Тази молотовка, ако беше в другия тъгъл, перфектно ще да дойде, но... О, не, дали НИП ще се усети, че има някой на този ъгъл? Не! Обаче сега се получава 2 в 1. Exist успя да върне играта в ръце на NIP. И сега World Dead е сам. 1-2. Никакъв шанс просто. И то с пистолетче. Все още не ми е дропнало всъщност. Искам да ми дропне някакво кашонче. Но явно няма да ми дропне. Голяма работа. НИП играят само с калашници. Интересно ми дали Форест ще играе с АВП. Дали ще се наложи да играе с АВП. Знаете, че Форест е много добър с АВП-то. Много подценен играч с АВП-то. Казва, че той може би в топ 5, ако не топ 5, то топ 10 АВП-то в момента. Дори когато АО играеше в НИП, Форест имаше някои игри, в които просто го надвишаваше. Просто играеше много по-добре от него.
Блейд и Бондик друг вариант, освен да сейфнат, не мисля, че има. Много чист рунт от страна на НИП. И Форест с много добри 3 кила. Гетра ще се опита да спипа някой, но не мисля, че времето ще му стигне или може да го убият. Все пак иска да не сейфнат играчите от флипсайд. О, успя да убие Бондик, за малко и Блейд да убие. Да, тук се получи трейд. Може би се заслужаваше, защото като се замислите, НИП имат пари да купат, дори и този рунд да загубят, и другия ще имат пари. Екзист има доста така сериозна банка. Докато флипсайд в момента отново трябва да играят еко или да направят някакъв интересен форс. Най-вероятно ще играят еко. Само с една емка на Блейд и армор. Виждаме буст на мидъл. Е, този молотов е много добър на кеш, защото ако някой застане там, просто автоматично вече е умрял. Дори да излезна от молотова, излиза на 5 кръв и само ти трябва едно куршумче. Фрайбер ще чекне долу, но е! Точно в последната секунда се обърна. И сега ще играят за. Маркелов играе доста кол с USP-то. Ще вземе някой, не. World Edit и Шара остават само. Даже вече само Шара, който е с телашни. Предполагам, че ще се сейфне, защото не мисля, че се опита едно в три. Този мач се бе случил преди, например, 5-6 години на 0-6. Това наистина ще да е доста, доста high level CS. Не, че сега не е high level CS, но така като гледам, ни последните рундове просто размазват флипсайд. Наистина флипсайд хванаха първите 4, но сега вече НИП са взели всичко в ръцете си и имат и пари. Сега е важният рунд, защото тук флипсайд ще купят. Отново ще има пауза, отново ще паузирам. Ето ни тук, върнахме се, имаше някакъв технически проблем с компютъра на Exist. Но отново сме тип-топ. Гетарец с доста агресивно влизане на мидъл. Лец има горе-долу идея, че там има някой. Не че го спотна. Каква невероятна граната обаче получи. НИП имат контрол над мидъл в момента. И това може да изиграе много лоша игра на играчите от флипсайд, които имам чувство, че си нямат никаква идея какво се случва в момента. Ооо. Буст, но Гетрайт успя да хване Шара. Сега Маркелов е с АВП. Това не съм го виждал от много време, честно казано. Сънувал съм как Маркелов играе с АВП на CSGO. И съм се надявал да играе като на 0-6. Гетрайт смокна. Гледаше се още през смока. Бондих сега в много лошо позициониране. НИП влизат с всичка сила отново на сайда. Маркелов е сам, няма друг вариант освен да сейфне. Даже и това не успя да направи. Гетрайт успя да го хване в гръб. Един от минусите, когато ходиш на шифт на 100 км от другия отбор, това, че могат да те хванат много по-лесно.
И отново Рун Занип, Флипсайд отново ще, ще пазят. Вижте, че положението с парите при Нип не е чак толкова, нали, кой знае какво, но имат пари. Тук Get Right метна флаш, за да може да пикне. Отново ще видим close range игра от играчите на Flipside. Get Right обаче чака някой да пушне. Виждате, че ни за никъде не са се разбързали. Чакат грешки, чакат пикове. Само двама има на бета в момента. Трима са стакнали, а? Гейтрайт тук успява да смопотне шара. Граната за ъгъла. Маркелов сега е сам. Вече дойде подкреплението от един човек, но не успява да вземе никой Маркелов. Блейд също си отиде. Нип имат контрол над сайда вече, докато Бондик и Лоротейт ротейтват. Еми тук отново друго, освен да... да чакаме да измърт, не знам какво. Следващия рунд обаче Flipside вече, ако искат да, да вземат контрол над играта, ще трябва следващия рунд да го вземат, защото тогава вече става доста грубо. Мазен хедшот от страна на Форест. Отново с 3 кила. Форест като цяло се представя доста добре. Бих казал, че очаквах така от Нип по-слабо да играят с Трет. По-бавно, по-тромаво. Да, наистина по-бавно играят, но не бих казал, че е тромаво. Може би по-скоро е по-внимателно. И наистина им се получават нещата. Все пак, дори да има една резерва, все още в играта са Фрайберг, Форест и Get Right. И Exist също. Така че независимо, че Трет игра на место на Фит, пак виждаме Нип да се представят на ниво. Доста промени имаше в отбора им, между другото. Доста промени, след като Фифуара напусна. След това Майкелеле влезна в отбора, след това Ау, след това Пит. Сега Пит го няма и Трет, който им е тренирал, ще го замества. Фрайбър плантва въгъла. Уротейт се опитва да види някоя главичка, някоя част на тялото, случайно да хване някой кил, но едва ли ще се получи. Даже по-скоро трябва да се скрие, защото... Бонди хвана офгард тука, Форест. Още един кил, би Get Right. Добър демидж поне направиха играчите на Flipside, не друго. Сега поне Forest и Get Right ще трябва да купат отново. Макар че на тях едва ли има проблем с 15 и 13 хиляди. Проблемът в момента е при Flipside, защото тук трябва просто да купят. Трябва да купят поне един FAMAS. Имат пари за M-ки. Да, 4 M-ки AWP, имат пари. Обаче Шара... всъщност той дори ще купи армор. Хет армор не, ще играе само с Кевлар. World Aid също. Нип вече на този City Side Map са хванали 8 рунда като терористи. Тук, дали го видя? Интересно ми Форест дали видя тук. Играш в Flipside. Добър флаш и Шар успя да вземе Get Right. Обаче сега го... не! Добре, точно време метна смолка, за да може да успее да избяга.
добре обмислен от негова страна всъщност. Третът е готов за смок. О, НИП ще направят фул екзекют в момента НАТО. Виждате, 4-5, това може би е най-доброто решение. Им фул екзекют да направят. Даже флашовете от Блейд бяха прекалено рано метнати. Играчите от НИП ще могат да влезнат без да се флашат. Обаче Уородит успява фана един кил. В момента е 3-5. И НИП са заклещени в ъглите на сайда. Екзист се опита да хване Уродейт. Сега обаче Форест. Фрайберг е сам 1-2. Фрайберг е сам 1-1. Какво по дяволите направи Фрайберг? Тук що взе 3 човека. Фрайберг! За малко Бондик остана само на 8 кръв. Това ще да бъде... просто феноменално, ако Фрайберг го беше взел. Ако беше изчакал още малко и играеше ъглите. Не се съмнявам, че ще да вземе рунда. Все пак наистина 3 кила. Браво бих казал само. И на флипсайд, и на НИП. Бондик успя да си свърши работата. Един, ще играе клоус. Тук се целунаха в смока и Get Right обаче го усети първи това и успя да го вземе. Шар обаче пушка. Виждате, че няколко агресивни неща направиха флипсайд този рунд. И мисля, че сега съжаляват, защото не точно това се надяват цяла игра. Някой да ги пикне от B, някой да ги пикне от middle. Нали пиме доста по-лесно, когато противник и отбор играе по-агресивно. Защото тогава се налага да има просто стреляне. А знаете, че Forest и Get Red са един от най-добрите с aim-а в цялата игра. Фрайберг също пък е един от най-добрите с спрея. 5-8, Маркелов и Уродейт са сами. Опита се във флайт. Маркелов сега обаче си издаде позицията, не успя да убие. Там не видях кой от НИП. Трет, ако не се лъжа. Трет беше, да. Не успя да го убие. Уродейт обаче хвана един кил и сега е 3-2. Все още има шанс играчите на флипсайд. Е, вече с тези смокове. Наистина се намаляват шансовете. Бомбата екзист ще заложи въгъла. Маркелов ще влезе, мисля, че ще влезе с поп флаш. Ще рискува ли? Не. Явно няма да рискува. Той World Edit нямаше как да влезе с него, ако беше някой с друг съсемка. Може би щяха да го опитат, но... World Edit няма просто как да ръчне с това ВП. Отново ще се опитат да сейфат. Колко сейфа ни имаше тази игра? Виждате, че Форест наистина много се разиграва. Също и Get Right. Когато вие имате такива игри, които двамата са с много килове, тогава знаеме, че противниците им ще имат доста лош ден. А и трет не бих казал, че играе чак толкова зле. Верно, само 4 фрага, но... Включва се. В играта не умира рано, за да направи 4 в 5, така че... Щом е жив по време на играта и... и застава на позиции да чака, значи си върши работата. 5-9, виждате как ни успяха да обърнат играта от 4-0. Така че не е чак толкова 4-0, като се замислите. Това са просто пистол рунда и останалите рунда, които противниците са еко. Като имате пред, че НИП купиха още на третия рунд. Още на втория рунд, или на... не, на третия рунд купиха. Интересни неща в чата има. Може би затова другите мачове няма да ги коментирам, ще ги гледам в Twitch. Тъпо е, че ни пуска с българи, нали, в чата и...
Те са абсолютни олигофрени всички. Вижте, погледнете ги, това е българския чат. В щатите представяте ли си какъв им е чата? В смисъл чатовете в щатите сигурно си коментират си. Не само, не коментират нали всички играта, предполагам, но не са такива олигофрени. Вижте, никой не коментира нищо от играта, погледни. Има ли едно нещо, което да е свързано с самата игра в момента? Няма. О, Бондик е пушнал тук доста агресивно. Фрайберг! Стите имат контрол, обаче нямат контрол над Squeaky. Сега обаче лората ето успява цели двамата едновременно. Окей, трябва да се включи на време. Екзист се включи и той на време. Успяха да изредат някакси... Тази ситуация обаче сега Getright е само едно в две. О. Не знам дали играчите на Flipside знаят какво ги очаква, но не. Ще могат да влезат на време. Blade успя точно на време да влезне. Защото ако тази бомба беше успял Getright да заложи и да застане някаква позиция, не мисля, че играчите на Flipside ще да го вземат. Ей! 6 на 9. Има шанс играчите на Flipside да обърнат играта. Стига да вземат пистол рунда. Ако не вземат сега пистол рунда, още от сега го казвам GG. Нали знаете, не е GG докато не стане 16 на нещо, но... Просто NiP играят добре, не играят. Не може да се каже, че играят нали, на NiP ниво, на най-доброто им ниво. Но играят много по-добре от Flipside в момента. Flipside всичките рундове, които са ги взели, са доста посредствени, нямат... Не сме виждали никакви интересни плейове. Сега да видим дали като терористи ще направят интересни плейове. Flipside всъщност не са чак толкова слаб отбор на кеш. Това има един от силните мапове всъщност. Сега ще има пауза всъщност и ще се върнем след около една минутка. Т.е. веднага при вас се връщаме точно една секунда. Ето ни връщаме с второто по време на матча. NiP срещу Flipside. След броени секунди се започва. Вижте, че абсолютно всички терористи без Марк и Лоф играят с Глок. Ситицата също не са купили пистолети. Играят за дефолт пистолетите, предпочитат да закупят армори. Няколко гранатки, дефюз. Бяхме малко демидж в началото на рунда. Getright и World Aid са с по-малко HP. Но интересно. Flipside сега ще се буснат на мидъл. И то трима човека. Най-вероятно ще вземат контрол в мидъл. В момента си е чист A execute. С влизане от мидъл и от мейна. Видим дали NiP ще го сети това. Шара влиза. О, какъв сляп хедшот през смока. Голям късмет за тук. Getright обаче сега успява върне фраговете, презарежда. Форест. Знаете, че Форест е един от... не знам. Един от най-добрите с пистолети. Особено си е спитан, много добър. О, Фрайберг с два хедшота, доста бързи, един след друг. Тук Фрайберг направи рунда. Очаквах Форест всъщност да бъде този, който да направи такъв плей. Ето, че NiP взеха и пистол рунда и сега вече за Flipside започват да стават много тегави нещата, много голяма болка в дупето. Надявам се следващия рунд да си вземат вазелин, защото тогава ще бъде истинския шит, тогава ще трябва да купят. След като заложиха бомбата първия рунд. О, тази граната просто...
мисля, че третия метнан, точно... Точно на място беше. Гетрах успява да убие двама с граната, бондик и уродейци отидаха. И да, чист рунд. Чист рунд. Никто една жертва няма за нип. Сега, ето сега е важният момент. Този рунд, ако го вземат, флипсайд могат след това да хванат още един-два рунда, защото нип може да са еко, може да... Не, по-скоро ще купят, но... Но ако го хванат този рунд, вече има шанс. Ако не го хванат, продължават мъките им. Защото тогава вече ще гледаме игра нещо от сорта на 13 на 6, докато могат да купят отново. Тази ще играе кол с MP7-цата. Добро позициониране, защото така чува... Върна се, но все пак така ги чуваше терористите кой къде е. Гетрайт той да ги играе доста колкото с 50-ката. Получи Team Flash да влезне вътре. Вратата, да видим сега какво ще стане. Марк Елф или Гетрайт? Марк Елф има идея, че някой играе там. Обаче Гетрайт... Да, и двамата вече знаят кой къде играе. Успя да бекне Гетрайт. Бондик е флашнат. Шара тук чака, но нип играт съвсем нормално, съвсем стандартно. 4-ма са на стак. Знаете, че Фрайберг винаги, когато пази сам бомбсайда, успя да направи много голям демидж, затова доста често го остават сам, не само на този мап, ми на Дъст, дори на Инферно, където просто банана го пази уникално. Шара се още лърква около Б. Опита се да получи някаква информация. Обаче играта ще бъде на А-сайда. Гетрайт за секунда се отплесне и успяха да вземат да го убият. Трето обаче влиза отзад. Тук има игра на Бето. Лърка им, Шара успя да умре. О, тази граната взе демидж. Сега обаче бомбата е заложена 4 в 3, 4 в... Вече 3 в 3. Макар че Блейд и Трет не са на много кръв. Финалът и Трет сега е мъртъв. Форест успя да върне рефрак. Доста интересен ще бъде този рунд. Блейд играе от мейн, докато Маркелов е от колад. В момента екзист, всеки момент трябва да се сблъска с Маркелов. Най-вероятно Форест ще го фанкне отзад. Чуха къде играе Форест. Форест успя да убие. О, за малко отново толкова близко беше Форест уби Блейд, обаче Маркелов все пак много странно, доста късно се обърна. Дори аз го чух на слушалките ми за 10 лева. Пак ще я се обърна по-рано на тази страна, но успя да го вземе рунда Маркелов. Браво! Ето сега този рунд вече е рунда на парите. Който го вземе този рунд ще има след това подсигурени може би още един два рунда. Липсът успяха да вземат, нали, този рунд, който им трябваше. Бай рунда. Сега може би имат така малко повече... Малко повече са надъхани, малко повече плъс. Ворота ето успя да хване Гетрайт. Тази позиция наистина е много мазна. Виждате, че играчите на НИП се ориентират към Б-сайда. В момента абсолютно никой не пази А-сайда. Абсолютно никой. Терористите могат без проблем да влезнат там. О, Трет с доста интересно пушкане през мидъл. Форест успя да вземе двама обаче. Шара за малко и той. Но убив Форест. Сега всичко зависи от Фрайберг 1 в 3. Не знам дали ще се опита да вземе рунда. Предполага, че играят на Б. Вече знае, че играят на Б, след като чу смока. Но дали ще успее да вземе рунда 1 в 3. Това е наистина трудно, дори за Фрайберг. Не, Шара успя да го вземе. Добър рунд от негова страна, честно казано. Наистина, ако има някой в момента в флипсайд, който да... да показва нещо доста интересно, това е Шара.
който им е новият играч. Докато Форест, както виждате, т.е. 24 кила, Get Right също. Наистина сериозна игра от страна на двамата. Сега доста флашки за трет, точно на най-важната позиция на мидъл са оставили трет. Както отново този молотов, който много често се използва. Всъщност, някой път мога да изгледам клипа си и само да гледам чата на българите долу в левия ъгъл. Това е много голям българщина, разбирате? Аз просто като гледам чата се отчаявам от живота. Виждам колко глупави са българите, разбирате? Как може да толкова глупави е? Погледнете чата, е! Не мога да се концентрирам върху играта, сериозно. О, сега обаче World 8 ще успея да хване ротейта! Вече знаят, че някои човека играят от Сити, от кола. Бондик ще ги спрене всичките заедно с Маркелов. Девет на 11. Ето чак сега ни ще могат да купят. Get Right, не знам с какво ще играе. Ако... Да, с CZ ще играе явно. Виждате, че Flipside взеха тези два важни рунда и сега имат всъщност шанс да обърнат играта. Имат и пари, дори да загубят този рунд, другия ще имат пак да купят. Перфектен смок на Ахан, бих казал. Пак това е първия матч на MLG Columbus. Така че отборите, предполагам, няма да покажат някакви тайни специални неща, които по принцип виждаме на финалите и на полуфиналите. Защото наистина отбори като НИП, отбори като Фанатик, като Envиас винаги имат някакъв кос в ръкавите си за такива важни матчове финали. Трябва доста добър флаш също, който се получи. От close range, Blade успява обаче да го вземе. Фрайберг не успява да вземе абсолютно никой. Обаче трейд влизна на време. Дали ще успее да вземе Блейд? Трейд направи доста важен кил. Още един трипл кил за трейд. Вау! Трейд наистина... Трейд. Ебал съм го как се чете. Честно казано. Трит ли е трябва да е? Трейд. Няма значение. Не, трейд трябва да е. Беше доста такъв добър рунд от негова страна. Точно когато си мисля, че той няма да направи нищо, но ето видях, че трейд всъщност направи доста важен рунд за НИП. Ако го бяха загубили, след това щяха да си лапат пишките, защото щяха играят или еко, или да форснат. И то трипл кил. Много смело от негова страна. Не трябва да се подценява. Не трябва да се подценяват играчи, които играят на такива турнири, защото не случайно са стигнали до тук. Трет не е стигнал, нали? Просто играе като резерва, но... По-възрастните от вас знаят кой е трет и знаят за какво става въпрос. Така беше и RPK, като се върна да играе в Titan, вече в G2. Предполагам, повечето не го знаеха и първите му игри на RPK бяха така, не бих казал посредствени, но бяха слаби всъщност. И после като почна да разгрява, бяхте, че RPK също е доста голямо животно в момента. И днес него ще го видим. Така че даже мисля, че последния матч е точно G2 срещу Virtus.pro. Интересни матчове има днес.
Фанатик обаче им чувство, те са като Реал Мадрид, защото абсолютно винаги им се падат най-лесните противници. Просто нямаше как да им се падат. Дори отбора, който им се паднал, никога не съм го чувал, разбираш. Никога не съм ги виждал пичовете, които играят срещу Фанатик. Има някакъв турнир. Може да си сменили имената, всъщност просто видях някакво много странно име на отбора и... И това беше някакво. Обаче сега Форест е 1-2. И да играт от Хайвай. Можеше да ги спрейне, но... Не извади късмет, Бондик успя да се възползва. Да, точно... Той ще кажа, че Фанатик винаги се падат супер изи опоненти и те винаги стигат до финала, поради точно тази причина. Не знам, може би е случайност, предполагам, но... Ми е много интересно как така винаги се падат такива отбори. Що примерно не се паднаха в флипсайд срещу някакви рандом пичове. Нип отново ще игра Теко. Виждате, че флипсайд успяха се върнат в играта, всъщност сега в момента предимството на Нип не е чак толкова голямо. Колкото беше преди няколко рунда. Виждате, че са взели само 3 рунда това по време. Ще видим някакъв мид контрол. Това играч са на мидъл. Ще има буст? Форест, не знам дали видя оръжието на Блейд. Обаче сега Блейд знае, че двама играчи играят на мидъл, след като се буснали над смолка. И сега ще... Сега просто ще загрубеем много играта. Влизат на Б-сайд. Трет сега обаче отзад. Влезна много време между другото с глава на Марки Лоф, обаче той успя да го убие бързо. Екзист танцува в вентовете. Гетарети, той оттам ще влезе, невероятно. И това ще бъде доста клин, доста лесен рунд, макар че доста демична биха играчите на Нип. Гетарет сега, ако знаеше на колко малко кръв са Марки Лоф и Блейд, ще се опита да хване няколко екзит фрага. Наверно той ще го направи, защото все пак е Гетрайт. Винаги ги чака от някъде да ги нака в гръб. Чу няколко стъпки. И сега ще хване някой всъщност. Лош късмет. Флипсайд обаче сега продължават 11 на 12 вече. Играта започва да се изравнява, Нип нямат никакви пари, докато Флипсайд дори да загубят този рунд, отново ще имат пари да купят. Тук трябва да видим нещо, което Нип да направят. Както виждате, вече започват и двата отбора да фрагват. Бондик се завърна в играта, започна наистина последните рундове много добре се представя. Колкото до Маркелов. В момента той е ботъм фрагър. Трета в смок и шара дори не трябва да види. Трета сега получи инфото. Знае, че има игра на мидъл. И може би ще успее да им влезне в гръб. Тук единствения вариант според мен е да се бяга и да се сейфа. Форест и Фрайберг. Форест, който е на 7 кръв, Фрайберг с пистолет. Много интересно място беше застава. Вече Бондик се огледа навсякъде. 12 на 12. Наистина играта вече започва да става клоус, не очаквахте толкова клоус. Флипсайд се връщат. Бих казал, че първото по време беше доста доминиращо за Нип, а сега вече... Не знам Флипсайд какво правят. Като има преди, че мапа е доста... Не е доста ситисайдът, но... Но си е ситисайдът мапа.
Шара играе просто ролята на Get Right през цялото време. Не във всеки отбор има такъв играч като Get Right и като Шара, които да лъркват, да застават на мазни позиции, да чакат, да фланкват. И то доста добре бих казал. Не само, че го правят това, много играчи го правят, но те Get Right и Шара го правят доста добре. И двамата. Оо. Ще има ли Counter Boost? Няма да има Counter Boost, но ще има Boost. Бондик, дали ще се усети, че има някой под него толкова близко? Оле, това може да бъде фатално, ако никой не погледне за Get Right, обаче успя да погледне. Взеха мид контрол. Играчите на флипсайд. Екзист успя да го върне обаче фрага. И сега се насочват към бек, където само Фрайберг пази. Само с неговата темка. Първи кил за Фрайберг. Втори кил за Фрайберг. Фрайберг за малко, но успя да ги забави абсолютно достатъчно, бих казал. Много добра работа свърши Фрайберг отново. А сега остава Марки Офф срещу Форест. Това ще бъде едно класическо едно в едно. Двама легендарни играчи в CS. Сега Форест успя да го спотне обаче. Успя да смени. Хай левел шит виждам в момента. Хай левел шит едно в едно виждаме в момента. Форест няма никаква идея какво се случва. Чака Марки Офф да пушне, докато Марки Офф играе супер пасивното. Смокнал е. Така спечели време, обаче Форест успя да изчака търпеливо Марки Офф. Тук наистина много голям майнд гейм беше това. Видяхте двама просто великолепни играча, които се опитаха да се надиграят и Форест успя с търпението си да спечели това едно в едно. Марки Офф и той наистина беше доста търпелив. Можеше наистина да смокне и веднага да пикне след това, но видях, че изчака доста време, но след това вече трябваше просто да пикне, за да види Форест дали ще игра от същия ъгъл. И да, добър рунт от страна на Нип. Фрайберг много добре успя да ги забави на бесайд. Два важни кила, които взе. Форест наистина също, това е едно в едно. Сега 13 на 12. И флипсайд също имат пари да купят и Нип обаче, ако го загубят този рунд, след това се ориентираме по-скоро към 14 на 13. И да, звънят ми по телефона и ще се върнем след една секунда. Ето ни тук това, което пропуснах, беше абсолютно нищо. Всъщност ето даже чак сега беше опенинг фрага от страна на Бондик. Get right сам. Поп флаш, който успя екзист да влезе на време, взе два фрага. Вече 3 в 3. Ключови фраги от страна. Тук са двама на А-сайда. От играчите на Нип не успяха флипсайд да оцелят сайда с един човек. Много, много добър рунт отново. Даже по-скоро бих казал, че беше бърза грешка от страна на флипсайд, но и рунда си беше бавен от началото. Сега вече 14 на 12. Нип отново няма чак толкова много пари, защото продължават да купуват всеки рунд, не го печелят рунда с всички живи, винаги измират по няколко човека. Когато Форест го взе беше сам, сега като го взеха бяха трима само. Пак трябваше да похарчат от парите, но тук вече, ако го вземат този рунд, Нип бих казал, че това е края за флипсайд. В същия случай, ако флипсайд вземат рунда, ще може да се изравни играта. Видяхме доста интересни рундове през тази игра. Не бих казал, че беше слаба игра. Видяхме добри едно в едното, добри клъчове. High level CS гледаме. Форест с опенинг фрага. Шар отново играше на Б. Форест обаче с тази малка дупка през смока успя да се възползва от нея и да вземе кила. Тук обаче Блейд го взе с Галю.
Но успя да направи още един фраг. Какво беше направил тогава вече? Флипси сега щяха са в доста лоша ситуация. Уорлд е видял къде играе Getright поне. Блейд също има инфо. Играчите на Flipside имат някакво инфо, знаят, че на B-сайда в момента само един човек трябва да играе. Дали ще бекнат или ще се опитат да пушнат Камато? Че Getright забеляза... Ооо! Тук вече знаят откъде играят двамата играчи на Flipside и да, загубиха рунда. Бавно, лека по лека играчите на NiP успяха да намерят позициите на всеки играч на Flipside. И нинджите са 15 на 12. На пикем челенджа естествено заложих за тях. Ще ви покажа и след края на матча останалите пикем точки, там де съм ги заложил, на кой съм заложил днес. В играта естествено. Трет се представя добре тази игра. Отново ще го кажа. Той имате преди, че играе на мидъл. Пази доста важно място всъщност. И 14 фрага. Не е чак толкова зле. Виждал съм и хора, които са например 3 от 23 фрага. И да, това е доста важен рунд за Flipside. Много добре трябва да обмислят как да го отиграят, защото виждате, че всичките им пари... Опа, всичките им пари до стотинка са вложени. Абсолютно всичките пари. Ще видим сега как ще го отигра това. NiP обаче са full buy. Съмнявам се просто така да позволят на Flipside да вземат лесно. Обаче те знаят къде е слабото място, точно там където е трет. Те знаят, че цяла игра той пази мидъл. Успяха да вземат мид контрола сега. 4 в 5. Ще влезат на Б. Ще успеят. Спрей от Форест. Успяха някакси играчите да се промъкнат. Flipside вече имат контрол над Б. И виждате, че само един човек е мъртъв и то играч, който беше на мидъл. Имаше ротейт. Нещо успеят да го опазят. Сега е трудното, сега е напрежението при тях. И Маркелов играе толкова отдалеч в момента. Getright взе един кил. Вече 4 в 4. Нямат вече много време играчите на NiP. Трябва сега да влезнат или да свършим. Само Exist остана. Влезна на сайда и ето, че Flipside взеха този еко рунд, доста еко форс рунд. Еко форс, това беше най-тъпото нещо, което съм казал. А, общо взето си е форс рунд, но беше и еко, защото нямаха оръжия. Но пък не беше и еко, защото купиха, така че ебал съм. 13 на 15, тук NiP ще играят еко. Еко форс няма да има. Играта толкова близка. Толкова са близко до финала NiP, но и Flipside са толкова близко да ги изравнат и да има продължение. Сега опенинга от Бондик толкова бързо се получи в началото на рунда още. Бондик пушка. Мисля, че вече знаят, че NiP игра теко, защото видя, че няма оръжие трет. Фанаха... Ооо... Ето тук вече играта... Отива към 14 на 15 и може да видим и продължение. Getright обаче успя да вземе един калашник. Ако го сейфнат, ще имат за другия рунд. Вижте къде е застанал. Толкова Getright позиция, просто няма на къде. Няма по-Getright позиция от това, което в момента се случва. Мисля, че обаче Бондик го чу. Бондик чу ли го? Мисля, че аз го чух, но... Бондик би трябвало да чува как свичва оръжията. Да, нито един от NiP не успява да сейфне нищо. И вече 14 на 15. Ето този рунд е най-важният. И виждате, че NiP дори нямат пари да направят. Кой знае какво. Може да видим 50-ка от Getright. Виждали сме го и преди. И това най-вероятно ще бъде... Да, това ще бъде тактикал пауза. За NiP е много важно да преценят този рунд как ще го отиграят. Виждате, че още нищо не са купили, защото...
не знаят по какъв начин ще играят. Виждате, че Flipside имат оръжие в базата навсякъде. Ако бях на мястото на НИП, всъщност в момента щях просто да отида в базата на терористите и да ги взема всички тия оръжия, които са на земята. Със сигурност ще има едно излишно оръжие, като се замисля, ако не го трашнат. Все пак World Edit ще вземе или калашника, или емката и... И това е, в смисъл. Едното оръжие ще на земята и тек 9-ката някой, ако я вземе. Нека пушнем... Caster Camera Control-а. Вижда, че българите са... Просто велика нация. Велики хора са в коментарите. Според мен ще се оправим като държава, когато... Както виждате, ето такива като Rolling with my BMW емигрират и... Или хванат рак или нещо подобно. Не, че го пожелавам на никого това, да е. Просто казвам, че тогава евентуално може да се оправи държавата, не? Но до тогава... Ще се псуваме курза ЦСКА Курзалевски в матч на CS и ще си пишеме майка ти дева. И да чукам майките ви също и всякакви такива работи. Ще се псуваме взаимно, защото сме си такива, никога няма да сме задружни. Например, новата песен на Криско, естествено някакъв македонец беше написал: браво, брате българи, много хубава песен, браво на Криско, браво на Соткаристика. Нека покажем, че Македония и България са задружни. Отдолу някой му отговорил: няма такава държава като Македония, педерас, да го духаш гей, някакви такива. Пичага, тюни някакво. What the fuck? Просто... Пич от Македония си е коментирал, радва се на песента. Поздравявани, пожелавани, готини работи, позитивно настроение. А вие го псувате прино в коментарите, защото македонец. Какво толкова? Загърбете миналото. Аз дори имам две приятелчета, които са турци и цъкаме CS с тях. Запознахме се в един компетитив. Дава ядове. Трябва да загърбим различията си и заедно като човечество да прогресираме. Боби Доктора 2016. Окей, нека се върнем сега към матча, защото това е най-важният рунд. Това е последният рунд всъщност. Във всеки случай това е последният рунд. Обаче Flipside нямат положение, в което след този рунд ще са спечелили играта. Имат или равен, или загуба. Да се надяваме, че ще видим още от тази игра. Може Flipside някакси да го изравнат и да видим и продължение. Защото в продължението наистина се разиграва много по-добре, много по-интересни неща стават. Знаете, че и НИП в продължението са много... Такъв отбор, който не позволява на противниците си да продължат със същата скорост, както в редовното време. О, тук ще влезнат на бето, обаче Фрайберг е тук. Get right. Бондик. Бондик ще аут, get right, не get right. И сега и Фрайберг е мъртъв. В момента трет е единствения, който пази бесайда. И той умря също, защото... Нямаше, не знам защо просто ръшна така. Да. Еми, не мисля, че ще мога да взема този рунд. Forest и Exist сами и даже чак сега ротейтвата, бомбата ще се заложи всеки момент. Чист рунд от страна на Flipside, най-вероятно ще видим продължение. Освен ако Forest не направи някоя магия. Макар че става, бе. Не. Вече е късно за магии. Бондик отзад ги фланква, за да е сигурен, че този рут няма да им се сплъзне. Форест успя да го оцели, обаче не го уби. И сега е сам Форест. Трябва да вземе един кил, поне да им покажа, че готин пичага. Взеха го и продължение ще има. Flipside го изравниха това. Взеха не знам колко рунда подред. Ще се върнем в самото продължение, защото сега ще има кратка пауза. Ето ни обратно в играта. НИП срещу Flipside. Продължението ще бъде от общо 6 рунда, 3 на half. И сега...
Не знам дали започнаха с 16 или с 10 000. Мисля, с 10 000 започнаха. По-скоро с 10 000 е продължението от 3 рунда. Знаете, че в продължението няма еко, няма пистол. Веднага започва с кинтите и почват всички да се ебават майката. Трябва, че ти игра отблизко. Знаете обаче, че абсолютно всеки рунд играчите от флипсайд чекват клоус енгълите на мидъл, молотовкат ги. Така че трета, ако някой тръгне да се сблъска с него, по-скоро е мъртъв, не мисля, че ще вземе някакъв фраг. World Aid срещу Forest, това ще бъде интересна битка с на АВП-та. Това ако бъде Counter Boost, Exist може да ги хване. Точно сега. Бондик. Успя да го вземе, макар че на 9 кръв. И трето успя, леле, на каква позиция беше да станал просто. Колко бързо успя да направи рефрак и да изравни. И даже не изравни ми, по-скоро в момента ни бих казал, че са... в момента водят този рунд, защото... Бондик е само на 8 кръв. Сега Getright е сам на сайда. Дали ще успее да хване някой преди да влезе на сайда? Не! Няма да успее. Бомб сайда ще го вземат. Флип сайд доста бързо. И даже... Не знам какво се случи тук, що. Бондик хвана Фрайберг, докато ротейтва. Трет умря. И сега Форест е сам. Трет беше единствения, който направи кил всъщност този рунд. И той беше доста важен кил. Успява доста бързо да изравни играта. Бондик! Колко мазен хедшот! Тук НИП отново ще купат и този рунд вече трябва да го вземат. Иначе другия ще играят невероятно Форест Бай в продължението. Да, тук доста тинка ще похарчат всичко. Може би 750 ще има екзист да си купи една пица. Форест се смени, той ще играе вече на Б-сайда. Ние виждате, че правят промени в овертайма, за да може Флипсайд да не знаят на коя позиция ще играе. Доста умно от тяхна страна всъщност, защото може би през цялата игра Флипсайд са знали кой къде играе. Трет все още ще играе на мидъл, де. Флипсайд много добре се представя всъщност. Не започнаха чак толкова добре, но ето, че сте се стигнал до овертайм. Ще има A-Execute или това беше просто рандом смолк. Трек поне знае, че има играч на мидъл, получи инфото. Екзист е вътре на мейна и то доста странно е застанал. Не знам дали World Aid видя главата горе на Трет. Вече започва да се доближава играта, вече става много напрегнато за НИП. Форест и Фрайберг са на Б и Фрайберг успя да хвана един, Форест също хвана един. Бомбата е при тях. Добре се получава за сега за НИП. World Teddy беше заклещен и сега Бондик е абсолютно сам. 1-3. Нинджите успяха да вземат рунда. Добре, че Форест и Фрайберг бяха застанали добре на сайда. Макар че Фрайберг може и още един кил да вземе. Просто спрея не му върза. Сега всичко възможно купуват НИП, всичко възможно купуват играчите на Флипсайд, защото това е последния рунд от първия хав в продължението. И все още продължава да е клоус. Един рунд за Флипсайд, един за НИП. Ще видим третия рунд за кой е. Отново важен рунд, отново. Всеки един рунд в продължението е много важен. Изпуснеш ли един, това просто може да е края. Fire in the hole.
О, World Elite направи опенинг фраг, обаче Get Right веднага върна. Get Right играе с АВП. Тук що забелязах? Още нещо, което флипва сайта, едва ли са очаквали Get Right. О, малко фул екшен видяхме. Мято виждате, че отново играчите на NiP се размениха. Дори ще бъде фейк или наистина ще пушнат асайда. Не, никой не ротейтна от NiP. Никой не се хвана на това. Какво по дяволите се случи току-що? Играта ми се паузира. Знам, че този рунд го взеха NiP, но... Какво по дяволите, може би ще е ресна. Дай, рунда го взеха NiP всъщност. В момента виждам на телефона, но... Какво... Защо се случи това? Нека ще рефрешна, ще влезна отново в играта. Добре, че на телефона съм си пуснал стрима, поне да виждам какво се случва нещо, ако пропусна. Вау! As we go into the second half of overtime, the CT side has been a problem for NiP for them to actually win that half is very impressive indeed. It looked like Clips had full control in the first round, but the adjustments coming in from NiP as soon as Forrest gets back on that rifle, that's when things started to look promising once again. So I'm sure they'll probably continue that trend. Stick with five AKs on the Terra side, I would say. It's not worth taking him out of the equation in terms of close range battles. Okay. Ти пичове, може ли да мотнем смисъл? Имаме време да лехнем всъщност, защото има още една минутка пауза. Да му представя една минутка, ще ви покажа на кой съм заложил. Опа. Tournaments. Columbus и Team Pickin. Тук съм сложил на NiP, тук съм сложил, че Lumino ще го взема. Тук на Face и на Liquid ще съм сложил. Fnatic, Envious, Na'Vi, G2 и тук Astralis срещу Gambit. Най-вероятно Astralis ще го вземат и Tomar също предполагам, че Face ще го вземат. Така че нека се върнем обратно към матча. Ако играта нещо не се бъгне пак, защото не знам какво стана. Because he was forced to plant the bomb. Exactly. Yeah. So he's been absolutely stellar in terms of actually finding them rounds here. So, like you said, going into the T half, this is where they have been stronger as well. So this is looking very good indeed. Добре, накарах ги да мокнат. Радвам се, за което... И след 7 секунди се започва. Тогава е истинския шит. Това ще бъде интересното. А, ето, че не виждам българския чат. Не виждам как българите се псуват. Вау, това е уникално. Толкова много бих се радвал, ако това е постоянно. Но явно няма да го виждам постоянно. Сега се почва NiP са терористи, Flipside са CT-та, 2 AWP-та, World Elite и Markilov, що Markilov е с AWP. Играта вече става доста опасна, доста са се отчаяли украинците и руснаците. Оу! Този флаш влезе точно на време, иначе Markilov мисля, че ще да успее да го вземе този кил. Ще го отстранят от позицията му и NiP... Мол, колко агресивно ще влезнат по дяволите! Markilov успя да вземе един кил, но Get Right веднага успя да рефрагне. И сайда в момента е за NiP. Шара влиза, обаче дали ще успее още не за малко да вземе и Фрайберг. Get Right с още един кил на World Edit. Ето това е NiP, който не бихте очаквали. Видяхте ли колко агресивно влезнаха през смоковете и не позволиха на Markilov да вземе повече от един човек. Еми, Bondic и Blade тук. Тук просто ще трябва да пушнат в продължението. Не се връщаш назад да сейфнеш. Това не се случва. Обаче сега Get Right е сам срещу целия свят и успя да ги вземе. Get Right с quad kill. Вау, отново клъч от Get Right. Точно когато най-много трябва, той се прояви просто. И преди сме виждали Get Right, много, даже почти всяка игра Get Right прави такива неща. Когато стане едно в 3 или едно в 4, не означава, че рунда е свършен.
този случай даже беше само 1-2, което е лесно за Get Right. Просто играч с много голяма психика. Много интелигентно играе. И естествено с много здрав aim. Даже когато почнаха турнирите на CSGO, Get Right беше може би единствения от всичките проиграчи, който беше овладял перфектно спрея. И затова NiP бяха взели толкова много турнири, нямаха 80 победи подред, имаха или нещо подобно, без нито една загуба. Главно заради Get Right и Forest. О, обаче сега... Flipside успяха да вземат киловете тук, агресивно влизане от NiP, но Flipside го очакваха. Шара с quad kill. Вау. Дали ще има още едно продължение? Или NiP ще успеят да победят най-накрая Flipside? Close игра, много близко. Да видим какво ще се случи. Този път Маркелов няма да играе с АВП. Така че успя да направи един кил с АВП-то. Не беше лоша идеята на Flipside, но по-скоро не трябваше да го оставят сам на Б с това АВП. NiP играят за Бето отново. Маркелов успя да се смокне. Видим сега дали ще вземе кил. World Edit отива да му помогне. 4 в 4, а NiP все още всъщност не са решили точно къде да отидат. Даже Exist в момента е сам на Б в Checkers. Да, тук се върнаха назад и решиха да преосмислят нещата NiP. Макар че все още имат даже граната, имат 3 смолка и 4 флаша. Вече 3 флаша. И къде ще играят? Exist този път лърква. Играе ролята на Get Right в момента. Оооо, вияха му кръка. Exist успя да вземе един кил, сега обаче Маркелов. Маркелов успя да го убие в гръб. Отново 3 в 3, остават само 30 секунди. На къде ще отиде тази игра, ми е много интересно на мен. Бондик успя да смокне, вече знае, че някой ще излезе от мейна. Излизат му на Бондик, успяха да го вземат вече, аз айде за NiP. А Бондик знаеше всъщност, че му идват от там. Изглеждаше все едно изненадан. Маркелов е сам 1 в 3. Маркелов не е играч за подценяване, дори в 1 в 3 на заложена бомба. Търси някой да го пикне. Много и той играе търпеливо. Не знае, че Форест го чака на ъгъла на клад. Успя да намали HP-то на Форест, обаче Фрайберг веднага репикна. И NiP спечелиха този матч, дами и господа. Първия матч в MLG Columbus. NiP спечелиха, добро начало наистина. Бондик много игра, Форест много игра. Get Right също, Шара. Четиримата просто направиха красива игра. Мисля, че Форест даже 36 удари и Бондик също 36. Това е всичко от мен. Скоро други матчове ще рекордни ще ги кача. Това е първия матч. Ако ви харесва, напишете отдолу в коментарите. И следващия матч е Luminosity срещу някакви жалкари, ме. Така че, чао.